Здравейте! Не ме очаквахте така, нали? Точно толкова неочаквано идва и провалът в нашите животи. Планираш нещо, планираш го пак и винаги има някоя изненада, която да те прецака по пътя. Това, което си мисля обаче е, че трябва да се научим да живеем с него. Защото колкото и досаден да е, все пак ни учи на нещо. Да пробваш пак и по други начини, да си изобретателен и адаптивен. А понякога просто да приемеш, че нещо не става. По-добре да се захванеш с нещо ново, вместо да циклиш. Провалът и опитът са като братя. Без едното няма как да постигнеш другото. Като ефекта на доминото. Едното действие води до друго и преди да осъзнаеш, вече си забъркан. Тази година имах идеи за много проекти. Някои бяха успешни, някои не чак толкова. Други изобщо не успях да направя. Но е важно да се опитваме и да продължаваме. Защото провала не е толкова страшен, колкото страха от него. Затова въпреки него трябва да продължаваме да работим и да се развиваме. И се надявам, че това е нещото, с което ще влезем в новата година. Да не се отказваме от мечтите си. Да се проваляме в провала. Гръмнала глава, като оставам, чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал.